Здравейте и днес ще играем на Car Mechanic Simulator 21 и мисля да отидем за да си вземем някаква готина кола. Ще отидем ето е тук, защото тук са най-разпадналите коли. Да. За да може да ги сглобим. И напишете долу в коментарите, ако някой е играл, откъде още да купя игра. Кола. За сега не намирам много хубави коли, защото това какво е сега? Отказвам се. О, Ферари. Става. Мисля да го купим и направо да се отиваме да поправим. Вече сме тук и първото нещо, което мисля да направя е да отидем да я измием, защото тя е изключително мръсна. Така че сега ще я почистим и отвътре. Ще я разгубя колкото мога, защото и без това ще слагаме напълно нови части. Колата е в много ужасно състояние. Така, сега ще я преместим тук. Ще направим така. И сега вече тя изглежда маничко по-нормално, но е време да я разгубим. Така, двигателят е в много лошо състояние. Затова мисля, че даже този няма да се опитам да го оправя, ама ще събера направо друг. Така просто ще е много по-лесно. Ще продължим, когато разгубя всичко. Айде. Така, разгубих абсолютно всичко. Тук не остана нито едно нещо, дори двигател няма. И сега мисля да сглобим двигателя. Само да го видя какъв е. Вече го видях. До това отиваме тук. И трябва сега да го намерим. Ето го. Сега. Така, какво първо ще ни трябва? Така, аз мисля да я тюнинговам, затова някои неща ще купуваме от този магазин. Като това, например, тук още направо ще взема после спирачки за нея. Такова, аз пък не знам дали има това, така. Това е така. За сега от тук е това. Сега тук ще вземем това. Тук ще вземем това, защото за после ще ни трябва.
И за сега е това. Слагаме това. Тук ще ни трябва това, ще ни трябва това, ще ни трябва това. Това още няма да го слагаме, защото допълнително ще ни го чиниговам. Така. Купуваме това. И това. Тук. Така, сега. Тук още ще потърся едно нещо. Ето. Тук ще вземем 8 такива. И ще сложим всичко. Това да стане го купим. Опа. Така, това и съответно това. Така. Така. И така. Сега всичките тези неща ще ги чиниговам допълнително. Като дойдем ето тук. Тъй, че тези няма смисъл да ги чиниговам, защото те не ми дават повече мощност, но пак. Така. Следим. Аз ви показах горе-долу как се чиниговат части и се събират, затова ще продължим след като вече събера напълно двигател. Така, вече сме почти готови. Остава само едно нещо да сложим и двигателят е напълно готов. Сега ще го сложим в колата и вече ще събираме всичко останало. Така, махаме го. Идваме ето тук, слагаме двигателя, това вече го махам. И мисля да събирам всичко останало. Сега ще купя всички части и вече ще почнем да го събирам. Така, вече събрахме всичко и вече почваме да сглобяваме. Разбира се, тези забравих да ги купя, но няма проблем. Сега ще ги вземем. Всичко друго мисля, че имам. Хубаво, така ще направим. Така, това вече... Добре. Само дето забравих това да го чиниговам, затова ще отидем да го чиниговаме, защото... Да, трябва всичко да ни е на макс. Само да го намеря. Да, готово. И продължаваме. Така. Това вече тук го слагаме и започваме да събираме отзади всичко. Аз мисля, че всичко друго съм купил, затова
не би трябвало да има проблеми. Също така всичко, което е от горда страна съм го направил. В смисъл сложил съм всички течности и така нататък. Само забравих да сложа масло в двигателя. Така. Тук слагам сега това. Така. Го завиваме. Изкликва малко, но е добре. Ще събираме всичко постепенно. Мисля, че ще стане. Също не съм направил амортисорите, защото те там трябва да купувам, да ги събирам и след като събера вече всичко друго, тогава ще ги сложа. Така, сега слагаме това. Което тук тази игра, кола е малко бъгната, защото съм може да слагам това без да имам скоростна кутия. Да. Това е малко зелено. Не може да направим. Сега просто колата така е направена. Тук пак слагаме това. И вече всичко събираме. Така. Отзади всичко събрахме. Сега тръгваме отпреде. Също така слагаме тези двете. Тук, защо тези не съм ги купил. Сега ще ги купим. Принципно. Две. Така. Сега ще сложим първо долното. Това. Така. Сега това отгоре. И сега слагаме това. Всичко е ново, защото тази кола ще остане в колекцията. Както казах вече по-рано, може да напишете каква да е следващата кола, която ще правим. Също така, откъде да я взема. Дали да я взема от същото място, от автосалона, може би искате някаква кола. Просто да я тюнинговам и да... Не. Или искате да възстановя някаква ретро кола в оригиналния вид. Това също може да го напишете. Така. След като вече съберем, ще я съберем отвън и отвътре и ще видим колко е мощността, защото аз се тюнингувах на макс. Всичко, което можех да сложа тук не оригинално и тюнинговано, съм го сложил. Това мисля, че трябва да се е получила достатъчно силно. Аз смятам, че горе-долу около 1000 коня. Дали толкова ще се получи, вече не знам. Така, това. Тук остана само това. Сега, мисля да съберем амортисорите, защото след това вече ще правим гумите. И така, това ми трябва 2. Такива също 2. От тук ще вземем 2 такива. И 2 предни пружини. Сега идваме тук. Махаме, слагаме това.
Махаме, слагаме това. Махаме, слагаме това. Така, други не останаха. Сега идваме тук. Така. Чисто нови. Тук чисто нови. Там чисто ново. И тук също е чисто ново. Така, сега. Така, отиваме и ще купим ето така скоростна кутия, защото тук пак е тюнингована. Ще отидем дока, за да тюнинговаме още маничко. Така, готово. Да, те са малки така процентите, но пак е нещо, тъй че. Така. Слагаме това. И сега. Най-накрая отидохме до гумите. Не знам кои точно да слагам. Сега мисля да избера някакви. Може би тези. И задните най-вероятно ще са, не знам, 24-ки. Тук 20. И предните така 20. Тук 10. Така. Сега аз мисля да отида да ги поедисаме в черно, защото не са много добре. Така. Това. Опа. Както ако искате тази кола да възстанови в следващото видео, също напишете, но за сега ще я пратя на паркинга. Така. Сега трябва да ги намерям. Ето. Черно. И да. Сега ще трябва да ги продисаме така и 4-те. Но то би се запазва цвета, затова няма да има нужда всеки един път да правя едно и да го избирам. Просто трябва да отида да ги намеря и да го избера. Така. Така, след като бъдисахме джантите, трябва сега да купим гуми. Така. Идваме тук. Ще вземем такива. 2 24-ки. 95. И 2 23. 75. Да. Така. И сега ще ги съберем. И когато са готови всичките, вече ще ги сложим. И вече правим и последната гума и ще ги слагаме. Надявам се да се получи хубаво и след като вече сложим и това, ще остава само да направим отвътре и също така и отвън. И също да сложим масло в двигателя, защото това е единственото нещо, което забравих да сложим. Да. Така. Сега. Сложихме я тук. Сега. Мисля да избера част за интериора. Това ще изберем сега нещо. Мисля, че този вулан ще става и някакви спортни седалки. Тези
тези може. Ами тези мисля, че са най-добре. Те са малко от теса, но пак стават. Да, малко го правя от долна страна, където е малко необикновено, но пак. Така. Направихме вече всичко и сега мисля да преместя тук, за да можем тъкмо и да видим колко е мощността и също така да я съберем по-удобно. Мисля да отида да я боядисам в някакъв цвят. Или в оригиналния, не знам. Може да е такава червена, но това е ето всичките оригинални цветове. Също мога и така да направя. Аз мисля някакъв по-такъв. Може би така. Мисля, че ще получи яко. Даже бих казал доста. И сега най-накрая ще видим колко коня се е получил. Само ще я направя така. Нещо такова. Тя едва ли ще кара с 500, но пак. Може да стане. Аз казах, че трябва да сложим масло в двигателя, но разбира се, аз това не го направих. И разбира се, това сега не ми дава. Така. И вече ще сложим. Малко тук не е донаправено, че на всички други ти показва колко трябва да наливаш, а тук ти показва и ти трябва да изчакаш докато ти придее, за да разбереш, че трябва вече да спреш. Така. И сега в оригинално състояние е 450 коня и 564 Нм. Сега ще видим колко е. И доста добре за 950 конски коня и почти 1200. Това е добър резултат. И сега ще я преместим на тук, например, до GTR. Той е чиногон. Не. Сега, мисля да видим първо каква е цената. Цената е 250 000. Така. Ние купихме за 15. Но тези 250 000 не са много. Тук пише, че сме причерили 230 000, което не е много вярно, защото ние и похарчихме към 100. Може би 80. И сега мисля вече да я тествам. Ще отидем ето е тук и после на някакви други още. Така, вече сме тук и мисля сега да видим колко ли е топ спида. Тя малко е назадно, затова не върви много добре. Така че мисля, че тя в момент и ще може да 300 не, на 6 скорост и 300 и е максимума, защото тя май има 7, но даже 300 не стигна. Но сега мисля да отида на тук на едно място и да пробваме дали става за дрифт.
Защото тя е назадно и ако направя така, става неуправляема. Също ще я тестваме за място, където може да се каже, че тя е предназначена. И ще видим какво. Да, тя е неуправляема просто. И е малко трудно да дрифтиш. Ние стига мощността, за да дрифти много хубаво. Мисля, че тук няма много какво да видим. И вече ще се включа, когато отидем на място, където може да се каже, тази кола е измислена там. Така, вече се преместихме в място, където, както ви казах, тя е предназначена за тук. Но тя пак е съзадно и е малко трудно, защото тя пак много дрефти, но на някои места тук може и да е плюс, защото има завой. Но мисля, че тук ще пробваме да направим един кръг, защото те са по-такива дълги, за да видим въобще какво може да правим. Да, както ви казах, това е да задвим малко дрифт. Вече са минали 30 секунди, макар че ние сме, даже не сме на половината, вече... То това е малко неизмислено, защото тук под една минута е много трудно да мине, защото ето вече са минали 50 секунди. Да, се залитах от пистата, но ти иначе ако караш по-малко от 100, то пак няма как да стане, защото и да заводите и да завиваш добре, то трябва и където е направо да даваш газ. И после трудно спираш. Тук спирачките пак не са много добри, макар че сложих много добри спирачки. Всеки един диск е 5,4%, т.е. повече от 20% са спирачките и това е... Аз не съм се изключил системите, защото иначе е много трудно. И единият ни кръг е за минута 50 на секунди, като моето най-хубаво време е с Lamborghini Huracan и там е 1 минута и 30 секунди, но може и по-бързо, но е много трудно. Така, мисля вече да се връщаме и... Да. И това най-вероятно беше за днес. Купихме я, когато беше напълно унищожена. Нямаше нито една хубава част и ние и оправихме всичко. Тук не знам защо е на 99%. Това не мога да го кажа. Тюнинговахме я, вече има почти 1000 коня. Тук всичко е 100-100-100. И можем да я продадем вече за 141 000. Да, малко понамаля, но да. Разбира се, аз няма да я продавам, защото тази кола отива в колекцията. И това беше за днес. Чао!